Ето и второто продължение на автобусната разходка край Истанбул. Както сами може да забележите от клипа, че Истанбул е изключително цветен, красив и чист град. Има много забележителности, които може да посетите, сред които са Желязната църква или така наречената църква с ключлетата, където може да си пожелаете желания и след като ви се сбъдне желанието, се вярва, че трябва да се върнете на същото място и да си вземете други ключове, за да си пожелаете следващо желание. Друга интересна забележителност в Истанбул, това е Топкапı, Аквафлория, където има богато разнообразие от животински видове, както риби, така и има също и пингвини, и много други интересни неща. Има кратка част за историята на Истанбул, за Чанакале, за Троя. Самия аквариум е умален вариант на музеите на Истанбул.